Село Остров е на река Дунав и се намира на 22 км източно от Оряхово. Името си носи от най-далечното минало, когато жителите му са живели на един от островите на реката. Високият бряг на река Дунав, където е кацнало селото, е приказно красив. 3 дълбоки оврази го разделят на 4 махали, разположени по протежение на 5 км по крайбрежието. От изток на запад те са Божица, днешната махала Шопска, Българска, Влашка и Бежанска. Всяка от махалите има своя история. С голяма мъка хората са изминали дълъг път, за да се съберат на това място. На север селото се мие от голямата река, а на северозапад столетия водите на Дунав пролет са навлизали в островското блато и са се прибирали в коритото си едва в края на лятото. Островското блато е било над 20 000 декара, от които половината се заливали от водите на древната река. Блатото, където дунавската риба обикновено хвърля хайвера си, е развъждало много риба – шаран, щука, лин, платика и други. Тук прелитали много щъркели рибари, жерави, диви гъски, патици и други прелетни птици. Повечето от блатните площи били покрити с цели плантации от тръстика и папур, а големи водни пространства изглеждали като покрити с килим от водни лилии и блатни кокичета. В блатото са се развъждали и много комари, които на облаци нападали селото. Маларията била страшен бич за населението. Поради тази причина през периода 1940-1945 година местността е отводнена. С отводняването е изчезнала красивата растителност и богатството от риба. Останало само названието на тази местност – блатото. Остров има дълга история. От намерени в местността блатото глинени съдове, гривни, каменни брадвички, чукове, железни уради и монети, се установява, че там от 1900 година до 800 година преди новата ера е имало тракийско селище. По всяка вероятност, това селище се е запазило до завладяването на тези земи от римляните. През първия век от новата ера Балканският полуостров пада под римска власт. За да осигури господството си над покорените траки и други племена, Римската империя построила много и хубави пътища, по които изградила гъста мрежа от станции с силни крепостни стени и кули и настанила в тях постоянни военни гарнизони. Един от главните стратегически пътища на Римската империя от Цариград до Белград минавал покрай Черно море и десния бряг на река Дунав. На този път, широк 3-4 метра и настлан с дребни камъни, при днешното село Остров, римляните издигнали силна крепост, от която и досега има останки. Между село Остров и село Вадин, старият път е минавал малко на страна от Дунав. При островските лозя, кълдъръма е 3-4 метра широк и послан с дребни камъни. Станцията при село Остров римляните наричали Педонионе, а в някои документи Педоланис. Около крепостта и в околностите са намерени много римски монети и други предмети и оръжия. Съдбата на Педонионе е както на всички римски крепости на Балканите. За тях узнаваме сега само от находките при отделните разкопки. Минали много години. Вълната от варвари заминала на запад. От изток се появили славянските племена. И ето, за село Остров отново има материални следи. Чували ли сте за Островския окоп? Това е окопът, изграден в началото на 8 век, по времето на хан Тервел, като западна граница на българската държава, Саварската държава. Той започва от река Дунав при село Остров, откъдето носи името си. Минава през землища на село Галово, Кнежа, Бяла Слатина, село Попица, село Враняк и завършва между селата Габаре и Тлачане.
Окопът има обща дължина около 60 км. Най-добре е запазен в района на село Остров. Могилите над селото от двете страни на окопа са гранични могили, стражеви позиции. Тази, която сега е превърната в резервоар, е била използвана за наблюдение от българската гранична стража. Не е изучен произходът и предназначението на голям подземен тунел, единият край на който излизал в двора на Петър Коцов от Остров, а другият водел в югоизточно направление към окопа. Най-вероятно е, че когато границата на България на запад е Островският окоп, на мястото на някогашното римско селище върху Калето да е било заселено славяно-българско гранично селище. След преместване на границата на запад, за да бъдат защитени по-добре, както и по времето на траките, заселниците са се преместили на острова и са се нарекли островчани. Това име се е запазило и след падането на България под турско робство. Много векове са изминали от основаването на селото. Поколения и поколения наши прадеди са живели по тези земи, участвали са в бурния подем на Симеоновата епоха и в тежките мъчителни битки за премахване на гръцкото владичество и в кървавите схватки за освобождаване от турската робия. Между 1760 и 1790 година останалите селяни от Оряховския край отново се вдигнали на въстание против турските и кърджалийските безчинства. Въстанията били разгромени. Българите напускали масово градовете и селата и селвали се във Влашко. В периода след 1760 година се избягали във Влашко и жителите на село Остров. Те се заселили в село Дъболене. Там прадедите ни преживели около 80 години и се научили да говорят влашки език. На диалект от този език и досега говорят някои стари селяни. През 1839 година султанът обявил реформите в така наречения Гюлхански хатишериф. В него се говори, че се гарантира живота, честта и имота на всички турски поданици, декларирала се свобода на вероизповеданията, обещавало се съдебно преследване на корупцията сред турските чиновници, справедливо облагане с данъци и така нататък. Едва сега условията на живот станали по-нормални и се установил относителен ред и безопасност. Обезлюдените райони в северо-западна България и в цяла източна България започнали да се оживяват. Известен брой селяни се завърнали в старите си поселища и основали нови села. По същото време Българското национално-освободително движение приело за правило българите във Влашко да се върнат в своя роден край и там да водят борба за освобождение от турско робство,
да не оставят земята си турчин да я тъпче. Под влиянието на революционната пропаганда от една страна и от друга под натиска и грабежа на чукоите, българите от село Дъболене, на брой около 100 къщи, решили да се върнат обратно в своето родно място. Заедно с тях в България дошли и 2 румънски семейства, избягали от чукойското робство. Това станало в близките години преди Кримската война, 1853 година. Наш любезен домакин в село Остров е господин Цветан Станишелски. Господин Станишелски е и директор на училището в село Остров. Ще ни разкажете ли нещо повече за историята на вашето село? С удоволствие ще ви разкажа. Село Остров е разположено на брега на река Дунав. Погледнато от към Дунава се вижда една много красива гледка към селото. То датира от много древни времена, от повече от 2000 години. В старите времена, по време на римското владичество, Остров се е казвало Педониана, което означава на български, че до това място може да се идва само пеша. По-късно е било построено шосе от другите местности, като Валериана, днешно Лесковец, насам към Остров. Път е бил построен, който е бил калдаръмен път, по който се придвижвали римските войници, там легиони и така нататък. А селото след това се премества в западната част на западните лозя, където са сега. Там продължава до идването на турците. След това се премества на един от островите в Блатото, местността Блатото. И по-късно вече това не продължава много престоя в Блато, тъй като там населението е било застрашено много от малария. Знаете, че в блатистите места върлува много тая болест. Тя е унищожавала много хора. И по-късно вече, при идването на турците, населението носило се слух, че турците ще запалят селото. Населението решава да се измести, да избяга, да отидат в Румъния. И наистина така става. Преместват се в село Дъболене и в няколко други близки села, където престояват около 80 години. След това вече, към края на турското робство, идват от Плевен, там по заповед на Валията, нареждат да измолят населението да се върне, тъй като земите запустели, тук полето запустело. И населението се връща отново и се заселва на това място, на което се намира сега. Фактически започва новия живот на селото. Към това население, което се е върнало от Румъния, идва друго население от предпланините на Врачанския Балкан и се заселват тук и образуваме нашето село Остров, новото Остров. Много неща могат да се разкажат за Остров. Какъв е поминъкът тук в Остров? Днес видяхме много рибари. Само с това ли се занимават хората в Остров? Главно с земеделие се занимава населението и риболовството е развито. В последно време много рибари са се появили наистина. И земеделието е много развито в Остров. Нашата земя в Остров е много плодородна. Тя подсигурява изхранването на населението и се произвеждат храни за износ, зърнени храни и така нататък. Животновъдството също е развито в Остров много. В последно време има така известно връщане назад, но вероятно в най-близко време нещата ще се променят и ще се оправи положението.
Разговаряме с господин Димитър Савов. Митко, от кога се занимаваш с риболов? Ами, аз специално се занимавам отскоро с риболов. Някъде около 4-5 години, може би. Роден съм тук, в това село. С този риболов, този вид риболов с мрежи от толкова време се занимавам. Преди с въдици, така, любителски. Али все пак 30 години съм на Дунава. 35 години вече. С какво се различава дунавския риболов от риболова на други места? Примерно на язовири. Ами, дунавския риболов е малко по-специален от язовирите. Тук мрежата не може да се пусне и да се остави на станок, като на язовира, тъй като е течаща водата тук. На язовира е, нали, спокойна водата, няма течение. Тук, като пуснеш мрежата, трябва да има лодка да я води. И течението може да я изхвърли към брега, да я вкара навътре, да я събере на топка. Това е малко по-специален риболов. Значи сам човек не може да лови риба с мрежа. Трябва да сте поне двама, така ли? Да, сам човек много е трудно. Много е трудно. Възможно е, когато се работи с някоя лека мрежа, нали, но по принцип двама си трябва. Каква риба се лови тук на Дунав? Ами, каква влезна в мрежата? И зависи с каква мрежа се излиза най-вече. Нали, има мрежа за ситна риба, има мрежа за по-едра риба, като тая нашата сега в момента. Това е. При по-едрата риба вече мрена, сом, чига. Макар че чигата напоследък е редко се от Дунава. Шарана също. Чухме тук от рибарите на Кея, че някога на пристанището на остров човек е могъл за 1 час да си напълни една кофа с попчета. Ти спомняш ли си за това време? Да, спомням си. Спомням си преди рибарите, нали, аз съм бил малък, но помня, ловиха и изкарваха по много риба на мрежи. Сега я няма тая риба. Не знам на какво се дължи това. Просто рибата намалее и някои видове риба почти са изчезнали. Има ли много рибари тук в остров? Ами, не знам какво разбирате под много. Много хора, които да ловят риба, да се занимават. Абе, има много хора се занимават с риболов, ама повечето са въдичари. С такъв професионален риболов с мрежи и лодки са малко, не са много хората. За разлика от съседното село Вадин. Би ли ни разказал някоя интересна рибарска история? Знаем, че рибарите обичат и имат много истории, които да разказват. Какво да ви кажа? Той истории има много, но просто сега не знам за каква точно да ви разкажа. Нямам такава интересна. Да, ходиш ли на риболов по други места? Почти не. Почти не. Освен в Дунава, ходил съм така по язовири, но най-вече тук в Дунава. Тук ми доставя удоволствие. А учил ли си се от някой стар рибар тук? Да, повечето съм се учил от гледане. То не може да не се учиш от стари рибари.
Колко хора живеят в момента в Остров и има ли млади хора? В Остров има млади хора, около 2500, между 2500 и 3000 жители има в момента в Остров. В училището имаме деца също, в нашето училище имаме около 90 деца, в другото училище има около 80 деца. Въобще имаме деца в селото. Нещо за настоящето на Остров. Какво се прави в момента в Остров? Какъв живот се развива? В настоящия момент нали, всички изживяваме така, и очакваме с голямо внимание новите промени, с нетърпение да се проведат реформите, за да можем да заживеем спокойно, да заживеем както трябва, като европейци. Нека да се върнем пак към миналото, само че към вашето минало. Какво си спомняте вие от вашата младост в Остров? Как се е живяло тогава тук? В Остров кипеше много бурен живот, във всяко едно отношение. По отношение на работата, на населението, народът тук хората са много трудолюбиви тук в Остров. Много работливи, много се работеше. По отношение на културния живот в Остров, той беше много бурен. В читалището се играеха много пиеси, хорове, танцови състави, имахме по 2-3. Въобще мога да кажа, че беше много бурно селото, във всяко едно отношение. В последно време малко позамряхме, но ние се преустройваме в последно време и това е естествено. Това ли пречи да се върне този живот? Кое? Преустройването. Всяко едно преустройство води към известен застой, така и после с бърза инерция, бързо начало се променят нещата. Аз така мисля, че ще бъде. Да стоим на едно място. Живота. Оптимист ли сте по отношение на живота? Напълно съм оптимист. Никога не съм песимист и вярвам във всичко, което се говори, че ще бъде хубаво и ще бъде, наистина. А хората в Остров оптимисти ли са? Как са настроени те към това, което става тук в момента? Преобладават оптимистите. Песимистите са по-малко. Те имат, вижте сега, той има една поговорка, че оптимиста вижда винаги всичко това, което е хубаво, а песимиста вижда само лошото. И такива хора ги имат, но те са малко. И да не пропуснем в нашия разговор, ние успяхме днес да видим и да заснемем така нареченият Аспарухов вал, старата граница на България. Ще ни разкажете ли нещо повече и за нея? Това е първата граница на българската държава. Тук се е отделила българската държава от аварите, които живеели на север. И прабългарите са охранявали много добре, много стриктно границата, не допускали нашествениците да минават, да безчинстват в новите територии, които прабългарите са завзели. Факт за това са могилите, които имаме около този Аспарухов вал. Те са служили за наблюдение, наблюдателници са били, да предупреждават, когато идват нашествениците, всички да се дигнат на бойна нога, за да дадат отпор. И той е бил построен така, че да не може да се минава лесно. Неговата дължина е няколко десетки километри от брега на Дунав през селото, в права линия минава към Бяла Слатина, Враняк нататък и така нататък. Да, ясно, че Остров е село с богати традиции още от своето минало. Един по-личен въпрос, ако трябва сега да избирате къде да живеете, ще бъде ли отново в Остров? Да, винаги в Остров. Аз съм си избрал от младини Остров. Можех да се устроя в градовете някъде, но аз не харесвам градския живот. Аз го харесвам много, но за малко да съм там и да си дойда пак на село. Така аз желая, така съм направил. И съм си устроил живота тук на село.